5 kila сме убиле, остало još malo, tako още малко така на расолата, така да попечеме. Дотркали сме. Яко. Оха, бато! Нема по-убаво от мръвка на въглен. Нема по-убаво. И си пиеш така червено вино, бяло вино, да си гледаш колипката, ранчото, кошерчетата, боровата горичка. Поздрав от бай Пени, от северозапада, от град Кула. Направили сме си едно барбекю с 4 нещо кила бут. Леко сме го разгърнали да бъдат дълги. Сухо е месото ли? Не. Мариновал съм го. Било ми е много. 15 дена. Имахме си друго за ядене. Оставихме го мариновано в тенджерата, в фризера. Извадихме го вчера. Днеска се отпушти и директно на скара близко до въглените. Трябва да има огън да го лиже. Има много магии тук. Много фокуси и магии. Но не мога да си приказва всичко. Чао ви! На здраве на всички! Да дава Господ здраве на всички!